Значи Митака, ево, за първи път миналата година дойде в дъжда и софиянци оказаха много корави. Не, че май не ти подадохме, ама... Особено на Митака... И ние бехме в дъжда! И ние бехме в дъжда! Капо. Шесто място. Браво. Няма да пляска. Бирата ти е тука. Пето място. Наско 8-3. Нещо запалих. Още едно желязо. Честито. И другия път малко по-добре. Браво нас. Гадната мастия, как не взема рибите. Ето си тази биричка, аз не пия бира. Четвърто място. Кирил. Браво. И награда за най-голяма риба. Много ме оплаши с това. Това е наградата. Благодаря и аз за удоволствието, че каза малко. Дай насам. Трето място. По-големо. Айде, Пеца! Чакай, ти много награди, бе! Колко ти са Ириан, бе? Нищо, да, аз сега ще я нося у нас. Заповядай. Ти ми се даваш, ама Ево, бе! на второ място, Жорката. Хайде, Жоре! Те бързите обраха ми дай и купи всичко взимаха, бе! Бързи сме ли се учили всичко обраха, бе! Жорка. Шимано forever. Абсолютно. Браво, Жоре! Бързак си! Ама е по-бързо става по-трудно от второто, бе. И на първо място. Али се мъчиме. Иво Веселинев. То голема хена, да знаете. Много е добър. Моля го гърбуваме да дойде от нашия отпът. Не, за мен или за Мариан? Да, ще сме перманентни. Чакай, бе! Първа награда е с още една бира, бе. Защото всеки път първи е, да, там се видим, да.